и културата ни и вплита в едно традиции и съвремие. Верни на традицията на празника, и тази година тук виждам, че сме се събрали много граждани и жители на квартала. Всички идват, за да си вземат от лековитото аязмо в Параклиса свети символи на този ден. Отслужен беше водосвет за здраве и благоденствие. И преди да дам думата за поздрав... Уважаеми госпожи и господа общински съветници, уважаеми господин началник на Трето районно полицейско управление, отче, госпожо Мирова, приятели, преди да честитя празника, искам да кажа нещо. Традицията, почестването на този празник след дълго прекъсване е възобновена през 1985 година. Искам да благодаря на всички тези, които са възобновили тази красива традиция, на всички онези, които са я съхранили във времето назад.